Изключително ми е приятно да се запозная с още една дама, която е получила награда тази вечер. Здравейте! Изключително съм много благодарна на Класации БГ. Изключително съм благодарна и на човека, който ме номинира. Това е Стояна Нацева. Аз съм възпитаник на Академия Щастлив живот и искам да ви кажа, че вдъхновението, което получавам в техните обучения, които продължавам, ме карат да вървя напред и вече имам своя мисия, която е обща мисия на цялата ни академия – 1 милион пробудени българи. Това е страхотно. Значи, освен да ви пожелаем да пробуждате още българи и много успехи в това развитие, което Стояна Нацева, която ние добре я познаваме, прави, и вие да се развивате и да надграждате. Така че успех, много хубава вечер и честита награда. Благодаря ви от сърце. Казвам се Албена Рахова, съм дипломиран родолог, нумеролог и енергиен терапевт от Академия Щастлив живот. Браво, чудесно. Благодаря.